знам дали се чува до вас. Искам най-напред, за да разберете каква е темата на книгата, аз допълнително, ако имам сили, ще кажа няколко думи. Затова искам нашата приятелка Танчето, прекрасната учителка и приятелка дългогодишна на къщата музей Геомилев, да прочете уводните думи в книгата, за да навлезете в същината на проблема. Не нам, а имени твоему, и не имени твоему, а нам. Точно. За някои малко известни факти около паметника на подполковника уважаеми редактори на вестник Национална бизнес поща, всеки наблюдателен и чувствителен читател знае, че мечтаете да детронирате доцент доктор Светла Димитрова, директор на Регионалния исторически музей, и че си имате друга мечта за нейния заместник. И най-сетне е хванате доцент доктор Светла Димитрова в страшен грях. Била писала някакво писмо против решение на Общинския съвет по предложение на господин кмета да се сложат нови 15 мемориални плочи около паметника на подполковник Калитин. Общинският съвет приел предложението на господин кмета Живко Тодоров на 100% единодушно, както в Тодор Живково време, което е похвално. Пък госпожа доцент доктор Светла Димитрова, която даже била в годишния си полагаем отпуск, в писмо с подпис със запитая пита, дали са спазени някакви законови изисквания. Това е огромният грях на доцент доктор Светла Димитрова. Те, политици и бизнесмени, обаче решили, че тя им подронва имиджа и предлагат пак единодушно да си подаде остатката. А за незнаещите и неуки политици, бизнесмени, пишман активисти и псевдопатриоти, малко повече думи за паметника на подполковник Калитин. В началото на 20-те години на миналия век обединяват усилията си две патриотични организации. Поборническото опълченско дружество Шипка и доброволческото дружество Сливница за издигане на паметник саркофаг, мавзолей за спасяване на самарското знаме, символ на духа на българските опълченци и жертвоготовността на руските воени в тежките за Стара Загора дни около и след 19 юли 1877 година. Двете организации създават обща смесена комисия, която да движи тези въпроси. Почетен председател е старозагорският митрополит Павел. Председател – опълченицът Стефан Чуреев, а секретар-касиер – доброволецът на съединението Милю Касапов. Идеята за паметника е още от преди повече от 40 години, но малко е направено. Милю Касапов предлага и издава няколко броя на вестник 19 юли 1877. Идеята е вестника да дава, и той дава, отчет финансов и морален всяка година. Когато парите са събрани, към идеята се включват тогавашният министър-председател Александър Цанков и министърът на войната Иван Вълков. Защо ли? Защото всички политици някога и сега постъпват така. Трябвало е да извлекат политически дивиденти от родолюбивата идея, а родила се отдолу. Когато откриват паметника, софийските големци се надпреварвали да стискат ръката на Милю Касапов на трибуната. Още същата вечер майката на Гео Милев упреква мъжа си, че се е ръкувал с убийците на сина си. Милю Касапов отговаря: грешиш, не аз стисках тяхната десница, те стискаха моята. И не проговаря дни наред. Какво е било в душата му, можем само да гадаем. Бил е патриот повече.
Изтъпанчили се няколко политици и искат оставката на доцент доктор Светла Димитрова. Хайде стига сте ни плашени. Нито сте страшни, нито сме плашливи. Не ни вкарвайте във вашите тесни хоризонти. Няма да стане. Според акта, подписан от толкова уважавани граждани на Стара Загора, костите на убитите са положени в основата на саркофага гробница. Това го има като текст и на едната страна на паметника, даже бройката на загиналите е уточнена. Ами дайте да доведем до край идеята на дедите си. Какво пречи на бизнесмените патриоти, пък и на самите политици, да поотворят малко кисиите си за народното благо? Само сиромасите ли ще дават? Щото паметникът на подполковник Калитин е дело на българските признателни сиромаси, на нашите деди. На овластените политици предлагам някой ден, около обяд, да отидат до паметника. Особено в жегите. Там няма жива душа, ни пенсионер, ни дете. Защо ли? Защото от 1938 година, когато Борис Касабов облагородявал, нищичко не е пипнато. Няма достатъчно дървета, няма цветя, тревата не се полива, изсъхнала е, неуютно е. Ето това е работата на кмета и на политиците. Не да уволняват, а да работят, да създават. Паметникът е издигнат на времето от освободена, признателна България. Така е записано на челната му лицева страна. Каква скромност! На днешното осъвременяване на паметника има много думи. Пише на цяла специална плоча, че откриването на паметника е станало на 19 август 1928 година. Кой е подал тази дата, неизвестно, но тя не е вярна. Представете ли си да се изписва невярна дата и година за построяването и откриването на паметника? Ето това в крайна сметка пита доцент доктор Светла Димитрова. Какво се обиждате, като сте невежи, че подвеждате и младия ни кмет? Макар в конкретния случай младостта да не е извинение. Откриването на паметника е станало на 1 август 1927 година преди обяд от тогавашния министър-председател Андрей Ляпчев. И това се съобщава на 3 август от Старозагорският вестник Зора, брой 816. Съобщава се от тогавашния вестник Дума, брой 32. От 2 август 1927 година. Самият вестник 19 юли 1877 също посочва тази дата и година на откриване. На позорната 15-та плоча духовният кастрат Любомир Вълков, човек с неясна специализация, но с неизчерпаем ентусиазъм, освен грешната дата, е допуснал още грешки. Но за това пък иска поклон пред днешните политици и властници на Стара Загора, включително и за себе си. Този факт е позорен. Не нам, а имени твоему, с този девиз, дедите ни са събирали пари от сиромасите за година, но за назидание на поколенията. И понеже са строили за България в името на източното православие, останали анонимни. Писали от освободена, признателна България. Защото парите са събирани от цяла България. Днес техните наследници си поставиха имената на паметника, оставиха ги на плоча, която ни им струват 5 лева. С чужда пита си направиха майчин помен. Очевидно, те разбират идеята на дедите ни по по-различен начин. За тях девизът е обърнат и аз го разчитам така. Не имени твоему, а нам. Изходът е само един. Последната 15-та плоча с невероятните грешки трябва незабавно да бъде демонтирана и на нейно място да дойде обективен и точен текст. Поругаването на паметника трябва да бъде заличено. Защо и как
Избухна скандала с паметника на Трета опълченска дружина. В деня, когато господин кмета Живко Тодоров внася предложение пред любимите ни високоинтелигентни общински наши избраници за промени на паметника на Трета опълченска дружина с основно искане от вносителя господин любителят на промени на паметници Любомир Вълков за гранитни плочи, да се изпишат имената на загиналите опълченци и руски воини, в което няма нищо лошо, и тези плочи да бъдат поставени около паметника. Такова е искането, та в същия момент, още преди Общинския съвет да се произнесе, паметникът е вече опакован в мраморни плочи, които са поставени в основата му та замяза на градска тоалетна. Това, ако не е подвеждане на господин кмета и на общинските съветници от любителя на промени на паметниците ни Любомир Вълков, който изглежда не прави разлика между гранит и мрамор, здраве му кажи. Отделен е въпроса, Стара Загора 8000 село без кучета ли е, кой е издал строително разрешение и прочие все закононарушения, а може би и престъпления. Национална бизнес поща организира масирана кампания срещу доцент доктор Светла Димитрова. Издънилите се политици гракват като един на страниците, че доцент доктор Светла Димитрова трябва да си подаде оставката или да бъде уволнена, защото уронва престижа на господин кмета, председателя на Общинския съвет, на всички политици и прочее. Бре, то голямо престъпление да се усъмниш в интелектуалния им капацитет. 2 часа след като писмото пристига в общината, е вече на бюрото на собственика на Национална бизнес поща, който аз тълкувам така. По всяка вероятност, Живко Тодоров е на щат към Национална бизнес поща или има в най-близкото си обкръжение картица. Друго логично обяснение нямам за публикация на служебна кореспонденция, която всички политически партии аплодираха с искане на оставки, но не своите, както беше редно, а на специалистите си. Разбира се, че пешкира опра доцент доктор Светла Димитрова. Така е по-нашенски. 2012 година, да брава, Георги Я. Мерси. Да. Кой? Добър вечер. А чували се там наляво, надясно? Да. Събрали сме се ние тук две старчета от Пловдив и от Ямбол да говорим за нашия млад връстник Георги Янев. Аз съм по-млад, да. Събрали сме се да му налеем акъл в главата малко, защото той трябва да се държи подобаващо, а дръзва да се държи дръзко. Някакво си селенче от Бял извор, при това възпитано от други двама селени. Единият е от Медвен, другия от Радне Махлеси. Те са го увредили съвсем. Онова, което има като усещане за нещата, като дързост, като храброст, Георги Янев до голяма степен го има от съприкосновението с тези двама дръзки, храбри и велики мъже. Като идвах насам, си спомних една история с него, когато като студент в една бригада участва, т.е. всички са събрани, за да слушат един генерал, който написал мемуари. По едно време този генерал, в опиянението от себе си, е казал: аз пиша истината, а не като Захари Стоянов. И той същия Георги Янев, студентче първокурснич, става и си тръгва и казва, че там, където се говори срещу Захари Стоянов, той не може да присъства. Изобщо, да не говорим за онази дързост, която е придобил и от Гео Милев. Така си мислих,
И когато четях изпратеният ми текст от неговата книга. Самото заглавие вече напомня за едно класическо заглавие за репортаж, писан с примка на шията. А самият текст, когато се преодолее първоначалния, защото Георги Янев още в началото отбелязва, че тази книга е писана за Зарали, когато преодолееш непознаването на имената, да почваш да ги срещаш вече не толкова като непознати имена, а като образи, айде, няма да кажем художествени образи, но като образи, които напълно имат своя вид, дух, индивидуалност и така нататък. Тук аз не намирам, че тази книга е скандална. Защото намирам, че тази книга е, патосът на тази книга е свързан с преклонението пред паметта. Преклонението пред истината. Преклонението пред необходимостта тази истина да бъде винаги чиста и неопетнена. И в този смисъл и противопоставенията, и някои по-грубовати изрази, които аз така някак си не приемам, тогава, когато в изблик на някакъв неовладяна ярост, той епитетничи малко повече, отколкото трябва, според мен. Аз съм за така по-сокротци с облаго, но този дързък човек никога няма да приеме съветите ми. В книгата има много открояващи си образи. Аз след това бих искал да споделя още нещо, но има един особено гротесков образ. Този гротесков образ е достоен за перото на Христо Карастоянов, който неведнъж е използвал сюжети, подхвърлени му и дадени му от Георги Янев, за което свидетелстват неговите книги. Всъщност, тяхното отношение един към друг е като отношението на Гогол към Пушкин. Гогол не е могъл да измисля сюжети, наш Пушкин от Бял извор му ги дава. Става въпрос за одиозната руска гостинка Савицкая. Да. С турбата с ордени, с прочутия роман «Балканът». Аз лично няма да го прочета. Христо Карастоянов може би ще трябва да го прочете, за да се получи как се пише. Аз вече знам за какво да. Този образ е... Аз започвам от него, но този образ е наистина достоен за едно художествено претворяване. С това ще предам малко думата на Христо Карастоянов да си каже казаницата, като се запазя още 2-3 минути, тъй като предполагам, че хубаво ще бъде да застане един диалог. Надявам се да има хора, които са на мнение по-различни от мненията, изразени в тези репортажи, писани с затъкнати уста и вързани ръце. Четох това с нарастващо удоволствие и вълнение, бих казал. Четох това като виден антифейсбукаджия, тъй като тези двамата са пък много ярки фейсбукаджи. Първоначално така композицията с включване от фейсбук, общуване и така нататък ме подразни, но накрая започнах да го разглеждам като част от текст. Така че съм склонен съм до известна степен да им позволя да фейсбукарстват и за бъдеще. И така, Христо Карастоянов. Ямбол. От Ямбол, кажи. Той го каза. Каза ли? Добър вечер от мен. Старият човек не признава Фейсбук, обаче това, което искам да кажа, и ще опитам да бъда кратък, защото подозирам и се надявам да се получи дискусия върху това, което не е събрало тази книга. Значи, отпада за мен въпросът и спорът, какво е то Фейсбук. Дали е място, където си показваме котенцата, кученцата, кой какво е наготвил за обед, кой къде се е снимал на екзотично място? Или Фейсбук е медия? Според мен, тази книга е едно много ясното доказателство, че е не просто медия,
Ами вече се е превърнала в медия, от която властта се страхува. Самия факт, който доцент Янев, понеже няма Фейсбук, не знае, самия факт, че вече във Фейсбук има цензура, означава, че Фейсбук е оценен като медия, която трябва да се следи и която трябва много внимателно да се фризира. Фризирането е глагол. Това е да те вкарат в фризера за 5 дни или за 30 дни за нещо, което си казал все едно против кого. Нещо повече. Във Фейсбук вече има нещо, което лично мен много ме оплаши, защото ако си спомнете 88-а и 89-та година тъй наречените неформални групи, в тъй наречените неформални групи присъстваше едно дружество, което се казваше, примерно казвам, 237, без съм сигурен за цифрата. 237, ако това е цифрата, беше точката от наказателния кодекс, който осъждаше всички нас за недоносителство. Ти знаеш, че Георги Янев готви някакво престъпление или говори против властта и не си донесъл, и ти си заедно с Георги Янев там в участъка. В Фейсбук вече има и доносители, не доносници, доносители, които информират администратора и администраторът те карцира или фризира каквото си поискаш. Та. И блокира. Да, блокира, фризира и така. Та, тази книга е доказателство, че да, във Фейсбук вече ние живеем истински. Интелектуално говоря. Фактът, че Георги е имал, аз всъщност книгата като книжен вариант не съм е чел. Аз проследих всичко това, което се случва във Фейсбук. И фактът, че Георги е сложил, не сложил, а Георги е вплел в своите текстове и текстовете на коментарите, означава, че да, ние сме съпричастни един с друг. Не с котенцата и с това какво сме сготвили за сутринта или за обяд, а с това, което искаме да си кажем. И както се оказва, мнозина го чуват това нещо. Тоест, Фейсбук е мястото, където тази книга се роди, конструира се и в крайна сметка се написа и още в крайна сметка се завърши. Второто, което исках да кажа е, че той Владко спомена за това. Аз пък в Ямбол още по-малко познавам имената, за които Георги Янев пише в тази книга. Не ги познавам като личности. И ето защо четох тази книга по-скоро, като някакъв... Сега, извинявайте за силната дума и Жорито да ме извинява, но аз четох това, което се случва във Фейсбук, като нещо като политически документален роман. Роман за това как един човек там някъде в Дъбрава се опълчва против една система, защото в крайна сметка става въпрос за система, независимо, че тук няколко личности олицетворяват тази система. Той се опълчва срещу тази система. Така че за мен това действително беше някакво четиво. Четиво поучително. Четиво, което аз чаках всяка следваща негова публикация в... и всички, оттам нататък всички коментари към тази, към това, което е написал. Още по-важно е, че под всяка от, айде да го кажем, главите, под всяка от главите той дори е написал колцина са харесали. Тъй нареченият му пост. Това е още по-важно. Защото по този начин хората, които съучастват, се превръщат, силно е казано, са автори, но някак си съучастници в това, което се случва, в тази съпротива срещу бездушието, срещу простотията. Защото това в крайна сметка се получава роман против наглата простотия на съвременната власт, на днешната власт. Наглата. Наглата простотия на хора, които могат да си позволяват всичко, защото те са на власт, не защото са по-умни от нас. Разбира се, че всички ние искаме някой по-умен от нас да ни каже нещо. Но когато тапанар от името на бюрото си ти казва нещо, това вече е безумие. И третото, което, с което искам да свърша, е, че Владко е прав. Не знам дали учителят му от Медвен играе роля в написването на тази книга, но бащата на учителят му от Радне Махле, бащата, Георги Янев е човек, който би трябвало на нас всички, които се опитваме по някакъв начин
да интерпретираме миналото си и настоящето си, трябва да ни бъде пример за това как всеотдайно, на всеотдайно работи и мисли всекидневно за един човек, който половината от нас абсолютно са забравили. Става въпрос за Мирю Касабов. Не точно за неговия син Георги Касабов, а за Мирю Касабов. Неговата книга «Баща и син» е нещо, което може да втрещи всеки равнодушен дори човек. Затова с какъв плам и ярост Георги разказва за Мирю Касабов. Не просто защото е баща на Гео Милев, а защото е някакъв странен човек, истински възрожденец по дух, който умира чак в средата на втората половина на 37 година и до тогава си остава възрожденец по дух. И Георги Янев прави всичко възможно този човек да не остане в небитието. И тази книга също е, в крайна сметка, е пак силна дума, паметник на Мирю Касабов. Защото в дъното на нещата за този несъстоял се мавзолей. Вие разбирате ли, става въпрос за несъстоял се мавзолей. Затова, защото са намерили двама политици, които са разбрали, че Мирю Касабов и хората около него са събрали едни пари, колкото за мавзолей, и са се намесили в това. И накрая вместо мавзолей се получава един паметник. Останалите пари са отишли някъде другаде. Но дори и те да не са ги откраднали, политиците веднага са се прилепили към идеята на хората около Мирю Касабов и около самия Мирю Касабов, който, забележете, е касиер на това дружество, което иска да построи този мазолей Косница в Стара Загора. Касиер. Той не е председател. Той не е ръководител. Той е човекът, който ще следи за почтенността. Не само да прави парите, а ще следи за почтенността. Дори и само това да беше направил Георги Янев с тази книга, си беше напълно достатъчно. Но факта, че поне аз мисля, че това е първата книга, която е де-факто писана, създадена, конструирана и завършена в Фейсбук. Това означава, че ние вече имаме някакво оръжие в ръцете си. Защото разбра се тя, че вестниците, телевизиите, дали са корпоративни бухалки, дали имат картелни споразумения, това е ясно. Но там цензурата, дори не е нужна там цензурата, там просто вестници са такива. Имаме вече място, където бихме могли да се събираме. И факта, че има цензура в Фейсбук, означава, че онези, които смятат, че, примерно казано, Пекин е столица на Виетнам, те разбират, че тук може да се получи най-критическа енергия, която 28 години ни липсва. Жоре, лично аз адски ти благодаря за тази книга, затова, защото пак казвам, не ме интересуват в случая, не ме интересуват тези, аз се вбесявах от това, което се случвало. Това ме вбесяваше и аз го четях точно като четиво, което ме движи към някакъв извод, а изводът е един. Няма да го кажа, защото в крайна сметка може и да има микрофон. Извинявайте за толкото, щях да бъда кратък, но се радвам, че сме тук и като че ли мястото за първо показване на тази книга беше тук. Аз не виждам Мирю Касабов, има ли го тук по стените, но... А, така, добре, добре. Но достатъчно е, че неговия син ни гледа от всякъде. Струва се понякога да се стряскаме. Цялата тая работа с почета към иконите, към нещата от стените, разбира се, че е клише, но понякога трябва да се замислим и за това, че и от стените ни гледат. Освен че стените имат уши. Благодаря ви. Тук само, за да не тръгнем по линията на Фейсбука и за някакво оръжие, което Христо Карастоянов притежавал чрез Фейсбука, защото това оръжие се притежава и от подлецът Шпионът Мръсникът. Знаем, знаем. Толкова по този въпрос. Защото не мога аз. Книгата или
както тук вече започнаха да наричат романа и така нататък, имат свой сюжет, имат свое повествование, имат своите герои. А тези герои представят, понеже да мене не са познати, представят да живеят своя документален живот, а вече те насочват към мислене за сложността на живота и за сложността на човешките проявления. Защото край на краищата не е толкова безобразията на властниците, защото те са видими от всякъде, а нравственото самообезобразяване е по-страшно. И затова аз мятам, че в Байганю на Лек Константинов има един епизодичен герой, Гуня адвокат. Мятам, че Гуневщината е по-страшна от Ганевщината. Защото е по-перфидна, по-неразпознаваема. Байганю е ясен. Но толкова и по този въпрос. Когато разказвах сюжета на мой близък, той каза, какво толкова сега? Цяла една книга за една дата променена, или за това, че не, няма мрамор, ами има, няма гранит, ами има мрамор, и за някакво си нещастно надпиш. Какво толкова? Да, да, да. Какво толкова? Точно така. Паметта трябва да бъде чиста. Паметта трябва да бъде без наност. Точно. Точно. Паметта трябва да бъде високо морална. И мен това ми нашепва тази книга. Точно. От тук насетне викам да млъкнем, хората да задават въпроси. Точно, да. Да се съгласяват, да се противопоставят. Това е смисълът. Само едно изречение искам да допълня, ако ми позволите, Жоре, само да запаметя, че трябва да бъде ясна. И... Но преди всичко, мили хора, според мен, това, което прави Георги, защитавайки една плоча, една дата, макар да мисля, че нашата памет трябва да бъде и точна. Точна. За най-малките факти. Защото българската историография от 140 години насам прави всичко възможно да ни мами, да ни лъже, да ни обяснява, че еди какво си не се е случило, еди кога си и еди какво си пъвъл, ще не се е случило. Така че битката за една проста дата, тя разбира се не е битка само за дата, но доказва, че Георги Янев мисли така като мен, че паметта трябва да бъде само и единствено точна. Обратното означава да живеем в 84-та година на Оруел, когато всеки ден може да сменя истината и паметта. Извинявай. Аз ще ми е трудно да говоря, но искам, понеже ме нападна изненадващо днес най-скандалният поет преди 89-та година, а и днес най-скандалния Христо Стоянов, който искал да каже няколко думи. Аз съм тръпен, защото това винаги може да предизвика нещо. По-добре тръпен, отколкото трупен. Добър вечер на всички. Извинявайте. Ще бъда по-кратък от Секара на Стоянов и от Лаби Янов. Или поне ще се опитам. Приятелството не се измерва с тези 6-700 км да дойдеш за една премиера и да се прибереш във Варна. Защото приятелството всъщност, към приятелството изминаваш целия си живот. Можеш едва в края на живота си да видиш един приятел, с който се познаваш от дълго време. Тук тая лампа срещу мен е малко като на разпита, ма няма значение. Еми, то си е тъй, да? Не, аз съм свикнал. Относно Фейсбука ще кажа две думи. Аз се гордея, че днеска благодарение на мен са закрили два акаунта във Фейсбук, безплатни електронни книги и една електронна платформа с 39 000 безплатни книги на български писатели. Но това е кауза, за която ти първо ще говоря. Аз искам да кажа нещо. Преди 3 години един мой приятел, един великолепен поет, Вадим Степанцов от Русия,
понеже в Москва ми е трудно да отида, се срещнахме в Белград. Вадим е от куртоазните маниеристи, великолепен поет, който има и рок банда и така нататък. Аз мислих, че той има концерт. Бяха 12 човека в нас. Бях изумен, че те не бяха на концерт. Техният предводител беше някакъв, да, казват, че бил руски олигарх, който се казва Владислав. И всяка година Владислав на своя имен ден не прави огромни купони, на които да чака да му подарят я щипка за връзка с диаманти, я нещо друго, а хваща 10-12 свои приятели и ги води, настръхвам като го казвам, и ги води, той им прави подарък по всички черкви и манастири, носещи неговото име, т.е. името на свети Владислав. Тогава разбрах какво значи руска аристокрация. Тази вечер разбрах, защото аз отдавна съм се отказал от мисълта, че ние имаме аристокрация в България, ние имаме интелигентни хора, но каста, която да променя нещата, ние нямаме. Тоест нямаме хора, които да създават представи. Тук вече ще намеся Шопенхауер, светът като своволие и представа. Не сме длъжни всички да го знаем. Но тази вечер Гошо Янев направи това, което Владислав тогава правеше. Гошо Янев ни събра, за да ни подари своя книга. Аз отдавна не бях виждал такова нещо. Всъщност аз никога не бях виждал такова нещо. И в момента настръхвам, като го казвам, защото видях, че и се убедих, че всъщност краят на българската аристокрация въобще не е настъпил. Краят на българската аристокрация в момента, т.е. началото на българската аристокрация, в момента е тук. И мисля, че ние всички трябва да направим един реверанс пред Гошо за това, което прави. Защото освен, че е написал книга, която и аз съм чел във Фейсбука и няма да говоря за нея, той в момента ни дава урок. Урок по аристокрация. Затова благодаря ти, Гошо. Браво! Аз не бях подготвен за такива венцехваления по мой адрес. Признавам си, че това не ми е привично, но айде няма да търся. Мога много кротко и кратко да ви кажа. Тази книга, в нея няма никаква злоба. Дори към, хайде разрешете ми, без злоба да кажа, няма злоба дори пред простащината на Стара Загора. Не на Стара Загора, а на управниците на Стара Загора и на един вестник, който аз ще назова, както го назовавам и в книгата си. Национална бизнес почта. Приятели, аз винаги мога да разбира черногледия човек и да го оправдая, защото знаете, живеем тежко, трудно. Един човек, нещастен поред причини, всичко хубаво вижда като грозотия. Аз такива хора ги разбирам, подкрепям ги. Не ги съжалявам, но бих искал да им помогна. Но не мога да разбера хора,
като академик Станимир Стоянов, като гладния редактор Петър Драгиев, най-добрия ми приятел сред журналистите, които на черното ще казват бяло, и то толкова много години. Оставете изгонената от Стара Загора доцент доктор Светла Димитрова. Много хора ме опрекнаха, че това било книга за Светла. Не е вярно. Това е книга за истината. Даже ме опрекнаха. Но човека, който ме опрекна, е поканен, но не дойде. Те всички са страхливци. Те обичат да се намират наемници, които да пишат на техните страници. С години наред. И Стара Загора мълчи. Защо? Ами не е ли така и в България? Ами то навсякъде е така. Те вече са превърнали чистото и искреното слово в зависимо от парата, която е в тях. И ние трябва да замълчим. Аз лично се разбунтувах. Искам да ви кажа, не съм се разбунтувал заради Светла, а заради истината. Аз със Светла станах близък приятел. Едва след като започна тази масирана, дългогодишна, Светла може да каже колко години беше изтезавана от един вестник. Все пак те е жена. Как така моят приятел Петър Драгиев може да се позволи всичко това? Снощи му се обадих. 5 години не сме се чували, не си говорим. Аз продължавам да го обичам. Това ви го казвам искрено и честно и вие ще разберете в финала на тази вечер. Но аз му казах: Петю, заповядай, ела ще сложа до мен. Аз ще донеса моите документи, ти донеси твоите. И най-сетне пред целия град, а не както го правихте 5 години поред, да биете по нас, по Светла, по доцент доктор Георги Вълчев, по моя милост, и да наричат суросоиди. Аз не знам какво е това. При живота си суросоид не съм виждал. Но те така не наричат. Все едно сме платени от някъде. Да, съм платен. Платен съм единствено от морала на моя дядо, който се казваше Георги Янев. И който не учеше на едно единствено нещо. Почтеност, искреност, труд. Ако съм постигнал нещо, аз не съм го постигнал с талант, а благодарение на това, че послушах своя дядо. Сега, тъй като обещах във Фейсбук, ето го акта за учредяване на комисията, смесената комисия.
не го публикува, защото той е художествено произведение. Той трудно може да бъде разчетен. Аз съм го разчитал многократно. Тук е цялата истина. Как са събирани средствата, откъде са дошли парите за паметник. И ето, брата Владо го видя. Значи, тук саморъчно са се подписали. Почетният председател, дядо Павел, който всъщност замества големият ни Косевич, Методи Косев. Подпредседател, председател е Чуреев и така нататък. И на четвърто място Милю Касабов. Ето, той се е подписал саморъчно. И следват 15 човек. Това са все живи опълченци, които са участвали в битката. Ей, тук на 1 километър от този дом. И тези момчета по на 16, 17, 18, 19 години, извинявайте за грубия израз, по всяка вероятност половината от тях девствени са пролели кръвта си за свободата на България. Е, как може на една позорна 15-та плоча да се иска вече 5-та година да се слагат цветя и да се покланем на Живко Тодоров, на заместник-председателя на Народното събрание, никога не мога да му запомня името. Емил, кой беше? Христов. Значи незабравим. Незабравим. На Станимир Стоянов, на Петър Драгиев, на Трифон Митев, представете си. На партийната фондация Пламък. Това е написано на тая 15-та плоча. Е, това не е ли позор за Стара Загора? Да търпи подобни неща. Искам да ви кажа. 45 години работя в сферата на културата на Стара Загора преди да се пенсионирах. Точно толкова ми е трудовия стаж. Аз започнах работа на 16 годишна възраст. Бях изключван, уволняван, еди какво си и така нататък. Но никога не съм поискал среща с 10 или 12 кметови, които са минали през това време. Единствено поисках среща с Живко Тодоров или Тодоров. И той ме прие, което е чест за мен. Между другото, аз му занесох всички тези документи и му показах, че той и всичките политици на Стара Загора, вие ще ги видите поименно в книгата. Аз съм ги споменал, сега да не ви губя времето. Застанаха зад него. Защо? Защото показаха, че са неуки хора. И като неуки хора тръгнаха срещу Светла, срещу Георги, срещу мен. Добре де, нас на няма вече 5-та година Светле или четвърта. А, трета, хайде. Е хубаво, покато ни няма. Колко по-богата стана Стара Загора. И той е резил, който сътвориха
заради един духовен кастрат. Любомир Вълков се казва, за който и досега никой не може да ми каже какво образование е завършил в Русия. Знае се, че работил в художествената украса по време на социализма, а се пенсионира след това, като опаковаше и изпращаше колетите. И той е човек, има влияние в общината. Той може да влиза, когато си пожелая при кмета и да го манипулира както си иска. А ние са Светла, Соча е с пръст. Аз когато отидох за първи път, тя беше отвън. Викам, Светле, какво правиш тук? Ами, викаме кмета, май ще ме уволняват. Аз занесох всички документи. Дадох му и вестник Дума. И другия вестник Снежа, кажи кой беше, че ще забравя. Както и да. Мир. Зора. Зора. Където си пише, че на първия е открит паметника. Това е голямото престъпление на Светла. Всъщност даже не и на Светла, а на Митко Янков и на моята любима историчка Ваня. И даже му занесох, но понеже не мога да чета, Христо да прочете само и това изречение. Не ставай бе, прочети го. Нали знаете, че аз на Георги не съм говорител, ами високоговорител. Да, това е много важна бележка, защото ще разберете сами. На 1 август 1927 година, в деня на тържествата по случай откриване паметника и 50 годишната от събитията при Стара Загора, почина опълченеца Георги Славов, касиер на Старозагорския клон от поборническото опълченско дружество Шипка. Да. Всички тези работи, тъй като това са безкрайно ценни документи, искам да помоля Валя да дойде да ги вземе. Но ето, имате свидетели, снимахме ги. Не. Така че искам да ви кажа, спорът е приключен отдавна. И ето това е интересното. Аз отидох при кмета, занесох му всички документи. Той каза, да. Съгласен съм с вас. След една седмица Велизара Цонева тук ли е? Разговаря с него. Фантастично интервю направи. Той си призна, че грешката е тяхна. И че ще падне тази позорна 15-та плоча. Пета година. Старозагорци, аз ходя всяка година. Слагат цветя и се кланят пред Живко Тодоров, Емил, забравих му името пак и така нататък. Прощавайте, ако намеся тук и тази невероятна руска бездарна писателка Светлана Савицкая, просто вие ще паднете. С една дума, аз ще помоля, единственият човек, който познавам, е Валя, която е Ваня, която е същия литературен мазохист като мен, която прочете книгата. Такъв отврат не се чете. С две думи, а това е голяма книга, издадена от Родолюбица и големия поет Трифон Митев, също част от тази бездарна група.
финансирана щедро с нашите пари от господин кмета. А знаете ли какъв е сюжета на тази книга? С едно изречение. Джамал е влюбен в Живка. Живка обича Джамал. В същото време Сулейман разположил уранията си и там горе на Аязмото, малко над Ранчева. Да. И тук става една патаклама. Родителите на Джамал не са съгласни с тая любов. Да ни го разказвам, вика Владо, що... Преразказана е в книгата, ще я прочетете. Да. И тук една тълкователка, Валя ли беше? Да, да. Валя ще го кажа. Да, ето. Значи, повествованието има своите отрицателни и своите положителни герои, така както искаше теорията на социалистическия реализъм. И положителните герои в края на края ще стават... Това е редки са случаи, когато положителните герои са симпатични на читателя. Най-трудно се създава такъв образ. Искам друго да кажа. Значи, основната идея, която проистича от романа, тъй като Джамал спасява Живка, после той се среща и с Пирогов, да, със същия Пирогов и така нататък. И всичко това е разказвано на тая Савицка, тя се го пише в... Също се извинява, и който прочете книгата, трябва веднага да го карат в Пирогов, така? Да. Тя го пише, Ваня ще ме подкрепи. Значи в следговора Савицка е разправя, чете неща и са казвани от редактора и Любомир Вълков. Той вече е редактор. Освен това, той се позовава почти в цялата книга от гениалните исторически изследвания на Дон Кайотова. На Дон Кайотова. И те са цитирани. Разбирате ли? И за всичко това нашият кмет е дал маса наши пари. Хайде да спирам до тук, че ко взема да ви разправям за... Джамал, и тя ма поправя. Джамал прави първия в България възродителен процес, самият съжелание. Във Варна, на Камчия някъде, той решава, че в знак на благодарност трябва да стане от Джамал на Иван. Стига е. Иване ще каже. И сега... И двамата лъжат. Най-важно... Той изречение звучи като тракторист за любите. Еми, разбира ли се? Най-важно... Ма и двамата тук накара трябва да прочетем тази книга. Няма ли... Няма да стане тази работа. Аз съм против. Няма ли да млъкнете? Само аз съм един. Аз ще... Няма да млъкнат, защото ти ще разкажеш романа до края. И няма да ни е интересно. Ама да. И няма да има интересно. Нека остави сега. Ама, Ваня да каже. Романа. Решен е проблема с произхода на Сърдегорци. Романа е блестящо да. Поддържан от Национална бизнес поща. Възхваляван. Аз питам тези патриоти, които на страницата си са сложили портрета на Левски. Съгласни ли са с основната идея? Че Стара Загора днес ние сме наследници на Джамал и Живка и всички сме дали, не сме ни българи, ни това. И има едно гениално изречение, ако Ванин не го е забелязал, аз ще го кажа. Един някакъв брат на Живка пита Джамал, който вече е Иван. Добре де,
как решихте проблема с вярата? И Джамал Иван казва, много, това е 30-те години, според авторката. И Джамал Иван казва, ами ние с Живка станахме атеисти и решихме проблема. Дай да го забраним да го извинете, ако пропадах, иди ли за това дали са върнали кошечката? Сега... Къде те върнати сега? Къде те? Аз спирам до тук... Аз не съм да я върнал. Спирам до тук, но имам една молба. Светле, към теб имаш толкова много упреци. Крала си пари. Моля ти, елай, отговори пред цяла Стара Загора, какви пари си крала? И почерпи. И разъсни оня случай, в който от Сорос ти дали много пари, за да измениш на историята на Стара Загора. Много ти моля, скъп. Елай тук. Елай тук, бе. На другарски съд. Чувствам се много странно, защото тази история вече е зад гърба ми. Аз я преживях, преживя и моето семейство, преживяха и моите приятели. Преживяха я и всичките ми колеги. Едни се радваха за това, че бях изгонена от музея, а други не толкова. Все пак аз мисля, че ролята на една институция като музея е да съхранява паметниците, да казва истината. Не съжалявам за това, което сме направили. И мисля, че крайно време е тези, които ни наричаха дебили, катили, мекерета, помияри, да получат онова, което им се полага. Аз лично вярвам в съдбата и съм убедена, че рано или късно всеки си получава заслуженото. Все пак искам да им благодаря, защото нямаше да отида на работа в Габрово, нямаше да се чувствам така добре там, ако те не бяха правили всичко това в продължение на 7 или 8 години. Запазила съм. Аз казвам, че пък им благодаря. Така че, не знам, неловко се чувствам, че толкова беше споменато моето име. Нищо... Не съм направила. Вие сте положителният герой в книгата. Не знам, може би съм будалата. Княз Мишкин също е положителен герой. Значи, разбрах, че мои ученици от преди 40 години са тук. Искам да дойдат. Ще ги изпиташ ли? Ще ги изпитвам. А, така. Да. Романе, и къде е Тянка? Винаги закъснява. Айде, тук, пред мен. Пред мен. Да. Здравейте, добра да е вечерта на всички. Поне повода е прекрасен. Тянка е артистката, пак той е доктора. Така беше преди 40 години в Петър. Да. Сега. Съдбата ми срещна с този прекрасен човек преди наистина 40 години. Беше 1977. Да. В едно прекрасно омайно местенце, който е ходил, го знае. Който не е, моля да отиде. А може ли да думате Мелодовски или Санисята? Сятам се, но не мога да го думам. Когато отида там, влизам веднага. Но тук ще ми е малко трудно. Така, какво искам да кажа? Искам да кажа, че ние тогава бяхме едни 15-16 годишни деца. Те бяха нашите учители, които бяха с 10 години по-големи от нас.
Какво се случва? Отиваме ние там, откъснати от нашите родители, и трябва да първо да свикваме с обстановката, да свикваме, да завързваме приятелства и да се учим. Те идват там от университетите, от големите градове. За пръв път ще преподават. Трябва да почват да се учат да преподават. Трябва и да свикват с това малко селце, дошли от големите градове. Случи се. Случи се и беше прекрасно. Случи се благодарение на господин Янев, на нашия другар Георгиев. Така е. Господин Янев е за вас, на нас е другар Георгиев. Какво направи? Освен, че ни въведе в света на литературата, освен, че ни представи българските и световни класици, създаде за нас един друг свят. Вкарани в света на драмата, на театъра, направени журналисти. Как? Имахме драм състав, правихме спектакли. Петкова ни беше малко. Петкова ни беше малко и той. Значи, ние не знаехме как се случват нещата, но той го е правил и обиколихме там селата с нашите постановки. Ходихме в Смолен. Там специална среща ни направи пък с състава на театъра. Какво друго? Казах журналисти. Ами имахме си радиопредаване. Ами излъчваше се от... Първите предавания бяха от квартирата на господин Яни. Така беше. Конспиративно. Ами не беше конспиративно, но нямаше кой знае какви условия там, но желанието да го правиш и това да ни остави сами ние да го правим, като от него бяха идеите и насоките, но справихме се и това, така се справихме, защото той ни... Той и другите учители, защото те бяха... Имаше и по-възрастни, естествено, имаше, да. И там се случваха неща, които ние по-късно ги разбирахме, но някак сме си ги усещали. Защото с всичките прекрасни неща се случваха и не толкова прекрасни неща. Например, оценките. Оценките не бяха толкова. Имаше си други работи. Оценките бяха нещо... Не знам. Тогава бяха важни наистина. За това и говоря. Бяха много важни тези оценки. Аз... Със всичките си добри, аз ги нося някъде, тетрадките, класни. И накрая имам, нямам 6 в дипломата. Така е. Да. 5,55. Да. Но така. До там стигна. Така, до там стигна. Рамен до какво исках да кажа? Роман. Роман, ако нямаше шестица, правеше протести, явяваше се, това го знаем. Явяваше се на поправки, за да стигне шестицата. Той ни е един много успял човек. Да. Хайде, Роман. Чакай да кажа, само да кажа какви, когато се случваха нехубавите неща, и сега, защото имаше... Как Георгиев с всичките... Георгиев, съжалявам, така, господин Янев, е заемал винаги наша страна. Ама винаги. И някак си после разпръснахме се. Минаха времената, където бяхме много заети с децата си, с всичко. От известно време обаче, се събираме. Се събираме и вече не се събираме през 5 години. Събираме се всяка година. И почваме да си мислим, че да се събираме и всеки месец. Исках да кажа и друго. Тази вечер сме събрани тук за последната за сега книга. Но какво си казахме? Няма да е последна, защото ще правим, господин Янев, коя книга? Унази за Петково. Да. И ми казаха всички, които не могат да дойдат. Свързахме се, чухме се и казаха, никаква последна. Последната ще бъде Петковската. Добре, благодаря. Благодаря. Романе, да носи по-кратък. Здравейте, казвам се Роман Ризов и съм ученик на учителя Георги Янев. Другаря Георгиев тогава не съм.
Аз ще бъда много кратък, защото той ме е научил на много работи, но не и на риторика. Да. Нищо не разбирам от риторика, разтрепевам се, развълнувам се и не мога да говоря много. Даже се държа след книгата, за да чета. И съм тук, за да кажа, че съм дошъл специално, за да получа тази книга. Тази книга, която всъщност е за живота в Стара Загора и аз не го познавам отблизо. Но съм сигурен, че в тази книга ще прочита нещо повече от обичайното за сегашно и за малко по-далечно минало злободневие. Искам тази книга, за да знаят и децата ми, кой е учителят ми по български език и литература, по морал и по доблест. Господин Ев, благодаря. Браво, браво. Ами, аз предлагам да приключваме и може би ще се изненадате, но книгата ми завършва не така яростно, както съм писал през всичките страници. Мисля, че в последното есе, което ще искам да бъде прочетено, се откроява най-дълбоко моята душевност. И ако не се видим повече, не ме мислете като злобен човек. Тази книга я писах с любов, но и с малко ярост. След танчето, едно есе, което само на пръв поглед няма нищо общо с темата на книгата, а тъй като мен ми наричаха основно мен помияр от Национална бизнес поща, аз написах едно есе за помияра. И искам да го прочете, след което всички ви моля за по чаша вино. Затова няма нужда да намолиш. Гоша, а може ли който не се чувства да напусне, да остане само помняш? Посвещавам това своя есе с най-искрените си пожелания за здраве на някогашния ме прекрасен приятел Петър Драгиев. С искрена обич, въпреки всичко. Калина умря, нашата помярка. Спала е в леглото ни, за което се караха из дочка, но тя ми кастреше. Ти да мълчиш, нищо не разбираш, журналист такъв. Калина ни я доведе ангел. Той е бил музикант, веселяк и добър човек. Заплаква от проста дума. Сприятелихме се с него и всяка сутрин, чуя ли звънците на козите му, излизам. Той отдалече се стиска едната буза и трагично ми вика. Големи болки, големи, не мога да спя. Едва издържа. Иди на заболекар, вика му. А той, че с какво ще ми помогне заболекарът, то вече зъб не ми остана. Ангел си е такъв, майтъвчия. Носи ракийца, той църка и говори на козичките, които го слушат, както се слуша Господ. Всичко му разбират. Една вечер отдалече се развика. Излязло да го посрещна, седна и видях в ръцете му едно кученце, на месец да беше. Трепери и грозно, грозно, грозно. Нямам думи. Ангел, виж сега, приятел, имам два песа от дома. Ще го разкъсат, вземи го ти. Намерил го в гората, даже се съмняваше, че от чакал е местна помярка. Викам му, ама ангеле, много е грозно, бе. А той, Георги, с грозотата се свиква, но е вярно. Вярно, чакаме всеки ден и върви след мене и козите. Е, петляви крака, но ще заякне, вземи го бре, Георги. Приде дочка и в нейен стил реши проблема. Разплака се, че била толкова грозничка. И му рече, красотата е късмет. И прегърля кученцето с думите. Добре дошла, Калинче. Калинка е съпругата на ангел. Най-добрата приятелка в Дъбрава на дочка. Тя е велика дама, мнозина я познават, даже великият Тенко Каладжиев е идвал чак до Дъбрава да си купува нейното несравнимо кофе сирене. Калинчето на него винаги му даваше сиренето на промоция. Разправям всичко това, защото помярката ми Калина е сина на известна дама.
прекрасна пред това. Целият трудов стаж е бил в окръжния комитет на БКП като телефонистка. Дето не малко години е бил и Петър Драгиев. И двамата се знаят. Калинка е с ключ на устата. Нищо не казва. А представите ли си какво знае една телефонистка? Веднъж на Гергьов ден Ангел ми свири с акордиона на ушенци. Пяни, Калинчето му се кара да спре и тогава ми каза 2-3 думи. Колежката от Политбюро беше много особена. Звъни, но понеже знае, че веднага вдигам, директно ме свързваше с другаря Живков. А той: Калинче, дай ми Минчо. Ако ни е пак на четвъртия етаж, в залата за празненства. Винаги ме питаше как сме вкъщи, помниш имената на двете мищерки. Веднъж обаче всички наистина бяха на четвъртия етаж. Празнуваха нещо. Казвам, че първия го няма. Излязал е. Лъжа, че и Бозо, и геологът е излязал, а Живков: Калинче, то само това остава и ти да ме предадеш и загиваме. Айде, качи се, моето момиче, до последния етаж и след 3 минути Минчо да е на линията. Калинка разправя, че никога не е била толкова гузна да излъжи другаря Живков. Разправям всичко това, защото нашата помярка Калина е от сой, както вика Сарбонар. Вижте името ѝ. Същата вечер спас с нас и едва не се разведохме с дочка. Бях и направил вън кошче на Калиде, но тя скимтеше и дочка я докара в спалнята ни. Дигна скандал, но дочка ми удари гръб и прегърнати с Калинчето отихнаха и заспаха. Седни Калинка си имаше личен лекар, паспорт и всеки месец беше обгрижвана, както ние не сме били. Викахме и Кали, Калинче, Калина. Тя въртеше опашка и бяхме взаимно щастливи. Веднъж беше съвсем малка. Бяхме на разходка и загъби в гората, но се оказа, че имало някаква лоджийска хайка там. Загърмяха, запукаха и Калина с кимтени хукна навътре в гората. Прибрахме се съкрушени. Втори, трети ден бяхме нещастни. На четвъртия Калина се прибра. Дочка се обади на джипито и да я захранвахме по схема. Бе голяма влезла. Иначе беше гениална пазачка. Никого не е окапала, но се раздира, ако има опасност от пъти. Дере се, скача, събаря всичко по пътя си, докато не изляза и видя защо се дразни. Пуснали човек в двора, ляга в краката му и маха опашка. Само Ангел не лаяше. Той се влизаше спокойно, подаваше и шепата си и викаше: ела, дядо. И винаги си я храниша. Тя до края си го помнеше. Беше видяла добро от него. Трети ден Кали не ставаше и не поемаше храна. Казах на дочка, че любимката е скъпичката стана сама от леглото. Не беше го правила поне 10 дни. Поиска чантичката си и дълго се подготвя. Сложи красивата си перука, изрисува се веждите и миглите, които бяха окапали от химиотерапията. Сложи любимото си червило. Сетне ме емна да е носил най-кола. Не, не става. Другата, а тя имаше стотици. Замахна с шала, той кацна на раменете и като нещо естествено и ми рече строго: искам да се простя с Калинчето. Искаше Кали да я запомни красива, каквато си беше. Почти на ръце свалих дочка от горната тераса да се простя. Дочка я моли да ни почака още малко, та тогава. Кали беше само едни огромни очи, но размаха опашката си. Това значеше, че ни обича, че е щастлива. Другия ден се погребах. Малкият Мечо ви цял ден. Деветия ден от смъртта на Калина вкарахме ковчега с дочка в любимата ни стая с 15 прозореца. Мечо виеше и щеше да скъса синджира. Та приятели го завързаха навътре в гората. След 2 дни ми го доведоха, гледаше ме някак кузно и много. И аз го гледам така. От тогава сме заедно двамата с Мечо. Майка му беше хъски, но бащата дъбравски мъжки помияр. Навярно за това е толкова интелигентен и верен. Хиляди пъти го предпочитам пред кастратите политици и пред агресивното бездарие,
пред журналята, болонки и пуделки с панталки. Голямо мерси. 2012-14 година. Дъбрава, гората. Вика. Да. Това беше. Аз след това не мога да казвам. Да му се отпуши устата и да му се отвържи ръце. След това и се как да кажа, какво да кажа. Ей, небе!